На официална церемония днес кметът на община Хасково Станислав Дечев и представителя на фирмата изпълнител Делчо Кирчев прерязаха лентата на новите социални блокове в квартал Орфей. Социалната инфраструктура представлява 3 сгради на 4 етажа с по 16 апартамента или общо 48 жилища. Изключително съм радостен, че само за 2 години успяхме да превърнем тези 3 блокчета тук в това прекрасно състояние, което се намират и сега. Сега след малко ще влезнем вътре да ги разгледаме. Искам да благодаря на фирмата Строител. Нямаше да изреждам, но всъщност срещнахме изключително много трудности, които в течението на времето успяхме да изчистим. Не само трудностите, свързани с самото строителство, а и всичко това, което се случи през миналата година с инфлацията. Въпреки това, радвам се, че успяхме да приключим един такъв голям и мащабен проект. Апартаментите са напълно обзаведени и готови да посрещнат своите наематели. Те се разграничават от общи общински жилищен фонд, като определянето на наема се базира на принципа за осигуряване на достъп до жилище на най-крайно нуждаещите се, което ще позволи, освен фактическо ползване на жилището, така и задоволяване на необходимите битови потребности на неговите ползватели. Надявам се, с изграждането на такава хубава инфраструктура в тази част на града, да дадем и един друг пример за по-добър и по-хубав начин на живот. Тук ще бъдат настанявани 3 целеви групи лица – бездомни хора и такива, които нямат собствено жилище и не притежават движима или недвижима собственост. Родители с деца, многодетни семейства, семейства на деца с влошено здраве и такива с увреждания. Също и хора в риск от бедност и социално изключване.